Здравейте! Днес ще направя този клип на Майнкрафтът, за да ви покажа как ще изведете, как ще скочим едно място. Извинявам се, сега ще се върнем. И така, продължаваме. Стана нощем, сам да легнем да спим малко, че нали все пак трябва някъде да се наспим. Сигурно ще има още доста епизоди на Майнкрафт. Ако искате да направим някакво различно видео, моля просто коментирайте в коментарите, защото през това много ме радва, като коментирате. И затова ще е по-добре. Тъкмо да знаем какво искате да правим. И така, ето, че започваме. На креатив сме. Извинявам се, че просто... Извинявам се, че съм на креатив, но не знам. Просто така трябваше, защото мислех да направя място за скачване. Ето го. Ето и тук. Ето, виждате колко е високо и падаме. Ето, че ще има и още неща. Ето, сега ще потърсим други места за скачане. Опс! Ето, че паднах. Ела, тук прасенце. Прасе, ела, траш. Траш ми! Къде отиваш? Траш ми, бе! Гледайте, тук всичко изчупих. Аре, прасе. Трябва да... Ти си милен. О, зомби. Зомби. Той се подпали. Няма ми палиш гората. Ето, че има там едно паяче. О, да. Ето, че спечелихме тук малко камък. Само погледнете колко дървета. Ето така. Аз съм супер геймър. Той е супер геймърка. Ето виж какво дърво открихме. Ето. И така, сега ще намерим място, където да скоча. Ако помолиш господин Катраман, ще те заведе при нея. Тогава ще разбере. Ето, ще подскоча. Кравите се въпука. И така, ето, в момента, ето, боже, какво прави там тази крава? Ще отскачаме. Мисля да правя да ви кажа, това е, о боже, малко ще е дългичко, защото не знам колко време ще ме отнеме да скоча, защото тук са все пак на компютър. Не го знае колко трудно, но просто не знам. Повечето аз съм свикнала на не, че го отскочихме. Така. Опс. Така. Сега да намерим, сега да идем другаде да подскачаме. По принцип познавам приятелите му, но за първи път за този плод. Аз съм голяма фенка на знака Прод. Има доста хубави видеоклипове, ето че така някакво гъбено такова дърво. Но нека продължим тук с скачане. Ако знаете, има едни мапове, извинявам се, това не беше батерията, която издрънча. Като говорим за маповете, изобщо да ви кажа, тия мапове, мисля, че
Всъщност не мисля, те си имат големи. Там, нали, знаете, ако сте имали мап някой път, нали, ще само да наглася камерата. Готово. И тук сега, ако говорим за маповете, ако сте си ги теглили, има доста големи къщи. Изобщо ако говорим за това, има доста големи къщи. И супер са, просто ако решите да си ги теглите, наистина си ги теглете, защото са супер. Ще има и още клипове от нас. Просто сега сме малко заети и нямаме време да правим други видеоклипове. И просто пак искам да ви кажа, не мислете, че няма да има видеоклипове, ще има, но просто, както казах, малко сме заети. За това. Както и е то, леле, като този свят е в дебели дървета. Също така, ако искате да снимате видеоклип така на Майнкрафт, ви трябва програмата Mobizen, но тя не става за Lenovo, затова аз снимам от този телефона ми. Той е Lenovo, ама нали, тази програма като не става за Lenovo и просто няма как. Също става, но там не мога да се справя с четвърта стъпка. И там пета беше. Не знам, както и да е. Така. Това, нали, беше нас. Моля, очаквайте още наши епизоди. Какво е това, бе? Не съм бъдна тук. Да. Очаквайте още видеоклипове от нас. И чао!